Ива от сутрин до обед. Радио FM Plus. Арт. Какво да гледаме? Какво да гледаме в първите дни на декември? Зорница Спорухова отново е в студиото и предполагам, че отново компаниите предлагат филми, които са от високо качество, защото големия награден сезон предстои. Предстои за това зимата. Любимото ми време в годината, любимото ми време за кино, както може би знаеш, това са най-големите фестивали, наградни сезони и прочие готини неща. Затова смятам да стартираме с фаворита ми тази седмица, който слава на Бога тръгва по кината. Може би не във всички комерциални кина ще може да го гледате, в някои по-ограничени, но моят съвет е да отидете да го видите. Това е Младост на Паоло Сорентино. Само да ти кажа, скоро си пише с една приятелка, която беше много близка. Тя каза, ми беше много близка. Говорихме си и сега ми е много близка и тя каза, аз вече нямам Facebook профил. Викам, защо ми гледах Младост? Вече не мога да правя нищо изкуствено. Аз викам, Боже, да няма такива последствия. Как променя този филм хората? Нека да кажа, Младост аз го гледах на Киномания. Младост е така втория толкова голям проект на Паоло Сорентино. Първият е Великата красота, както знаеш. Той беше преди 2 години, взе Оскар за чуждоязичен филм. С един приятел си говорихме, че ако Фелини беше роден в 21 век, най-вероятно ще бъде Паоло Сорентино. Mm-hmm. Макар че Сорентино има така свой поглед, свой почерк върху киното, което прави, той много си личи. Вие ще го познаете винаги, когато гледате него филм, включително италианските му продукции, които аз препоръчвам. Всъщност Младост. Освен Паоло Сорентино, който така ръководи целия кораб, той е написал и сценария, той е режисьор. Имаме и две големи звезди, Майкъл Кейн, Харви Кайтел играят двете големи роли. Рейчел Уайс играе по-малка роля. Пол Дано, мой изключително любим актьор, той е млад, играе в по-независими филми, може би не го знаят, великолепен, прекрасен актьор. И Джейн Фонда с една малка роля. Всъщност историята, която е изглежда като най-стандартната история на света, разказва двама много близки приятели, които всяка година по традиция ходят в един хотел в Алпите. Единият е много велик композитор, другият е много известен режисьор. Двамата са много близки от много години и всъщност Младост обхваща последната им, така да се каже, почивка в Алпите. Те не я третират като последна, но от начинът, по който върви филма и тона на филма и нещата, които им се случват, на тебе ти е ясно, че това всъщност е финала. Нека да кажем, че Младост не е филм за младостта и за старостта. Нека да кажем, че той не е за приятелството. Напротив, то е за някакви други неща. Той е за любовта, за секса, за устаряването, за важните и неважните неща, за нещата, които има значение накрая, за нещата, които си спомняш. Младост, поне за мен, беше като един филм, в който, нали знаеш как ти казват, че когато умираш, виждаш целия си живот на лента и важните моменти се открояват. Младост е този филм. Това е филма, в който ти се отказваш от някакви неща, приемаш други, сърдиш се, ядосваш се, крещиш, викаш и накрая просто си тръгваш и минаваш през 5-те фази на смъртта, накрая си с приемане, излизаш и си казваш, окей, смисъл, това е живота, нека го приемем какъвто е и да продължим напред. Майкъл Кейн има една много готина реплика вътре, той казва, тук съм, защото моите доктори казват, че съм апатичен. И това е истината, аз съм апатичен към живота, нищо не ме интересува вече. И тази реплика на Майкъл Кейн може да опише целият филм. Препоръчвам жестоко Паоло Сорентино винаги. На мен Младост ми хареса повече от Великата красота, признавам си. Паоло Сорентино, това, което най-много харесвам в него, е, че той много умело използва секса, сексуалността и любовта като теми и ги разгръща по един малко по-различен начин. Хем ти казва нещо ново, хем няма претенции, че го прави. Затова много харесвам. Младост получава 4 звездички от днес е по кината. Така че, не знаете какво да гледате, продължаваме след малко, ще видим дали ще паднат още веднъж 4-те звездички до края на гостуването на Зорница Спорухова и филмите, които представя днес. Руд в нашия ефир, тук разбира се, както всеки петък, е Зорница Спорухова, драматург и страхотен кинофен. От този уикенд отново 3 сериозни заглавия по кината, макар че след първото Младост. Започваме с най-силното. Да, някой има шанса да достигне тези 4 звездички, така че Сърцето на морето. Сърцето на морето е новия филм на Рон Хауърд, който излиза този петък. Нека да кажем, че аз съм го и написала, аз отидох с много ниски очаквания към този филм, когато отидох да го гледам. Даже нямах особено желание да го видя. Мисля, не бях сигурна. Първо, тематиката като такава, смисъл море, мореплаватели, китоловци, не е моята тематика, аз не харесвам и приключенско кино като цяло. Макар че никога не разграничавам жанровете, за мен всеки жанр има своите добри и лоши моменти, независимо от всичко.
Но последните неща, които Рон Хауърд прави, с изключение на Rush, който е с Крис Хемсворт, който разказва за, така, за състезателя Формула 1, който беше добър, не беше толкова добър, колкото старите му неща, все пак Рон Хауърд е човек, който направи красив ум. И когато ти си гледал, да, когато ти си гледал красив ум, някакси имаш някакви очаквания, но искам да кажа, че сърцето на морето ме изненада. Приятно явно. Приятно ме изненада, защото аз имах ниски очаквания, не харесвам приключенско кино, отидох да го гледам и всъщност той ме хвана като история и аз го следях с супер интерес, даже в един момент, имаше един момент, в който се разплаках, стана ми адски тъжно. Той се събрал така доста приличен актьорски състав. Имаме Брендан Глисън, който е бащата на Домнал Глисън. Домнал Глисън е едно име, което разбавим, той участва в новия Star Wars. Значи, когато е един приятен риш британец, много, много така приятен. Имаме Крис Хемсворт отново. Рон Хауърд работи с него. Тук и всъщност историята разказва за така истинската история, така наречена, истинската история зад написването на Моби Дик, когато Херман Мелвил всъщност се среща с единствения оцелял от един злощастен китоловен кораб, който 90 дни, неговите моряци 90 дни остават в открито море, когато се прибират, когато те ги намират. Те разказват истинската история за това какво им се случило, как са били преследвани от бял кит през цялото време, той е разрушил целия им кораб. Никой не им вярва и за да може бизнеса с китоловна маса да се запази, те решават да потулят случая. Херман Мелвил всъщност научава историята, намира 30 години по-късно един от оцелелите моряци, най-младия всъщност, който е оцелял. И той му разказва историята. Всъщност филма представлява това. Херман Мелвил, който се... брат Уил Шоу го играе, който се среща с този моряк и той започва да му разказва. Филма не звучи като нещо специално. В смисъл, звучи като нещо епично. В крайна сметка всички сме чели Моби Дик, всички знаем, всеки има отношение към него. Ти не очакваш, аз поне не очаквах да бъде нещо, кой знае какво повече от приключенски филм, но той е повече от приключенски филм. В смисъл, той е леко една идея по-специален, той има много затрогващи моменти. Онова, което всъщност несломен не успя да направи с мен, да ме трогне толкова до сълзи за хора, които са оставени на произвола на съдбата, за хора, които има една надежда и идва един миг, в който загубваш всяка надежда. В смисъл, ти знаеш, че няма да бъдеш спасен. Знаеш и въпреки всичко продължаваш да се бориш и си казваш не, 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 аз трябва да се прибера, аз трябва да си отида вкъщи. И правиш каквото е необходимо. Правиш ужасни неща, правиш тъжни неща, правиш гнусни неща. И в крайна сметка или успяваш, или не успяваш. Никога не знаеш дали ще стигнеш до финала. Мисля, ръба на това отчаяние, което този тип кино трябва да носи, Рон Хауърд в крайна сметка го е докарал тук, успява. И нека да кажа, моята най-голяма изненада беше Крис Хемсворт, който, както моята приятелка след прожекта се каза, да не съм чула повече лоша дума за него, защото за мен той просто е един доста приятно изглеждащ мъж, но изключително посредствен като актьор. Не Крис Хемсворт изненадва тук. За съжаление, в сърцето на морето, въпреки всичко, е 3D филм, който е изключително ефектен. Нека да кажа, той е изключително красив филм. За съжаление, не мога, тъй като днес представяме и Младост, той няма как да получи 4 звездичка. Сравнен с Младост, сравнен с сезона, в който излиза, в крайна сметка, да, ние сме в наградния сезон. Едно от най-доброто кино за годината излиза в този сезон. И той няма как и да получи 4. И в сърцето на морето не влиза в тази категория. Той не е в тази категория. Той е малко по-комерциалното кино, но много... Едно от най-добрите заглавия в комерциалното кино, както беше Лудия Макс, в смисъл едно от най-добрите заглавия, което комерциалното кино на зимата може да предложи, той получава 3 звездички на всеки, който е фен на жанра и дори да не е така, тази история му е любопитна, защото той наистина е базиран на истински случай. Го препоръчвам горещо, няма да съжалявате, че сте огледали в никакъв случай. 3 звездички. До 9.28 продължаваме след малко. Радио FM Plus винаги най-добрата музика. Дрейк в нашия ефир. Продължаваме сега с Зорница Спарухова да представяме премиерните филми на седмицата. Всъщност аз повече репликирам и чакам звездичките. Тя ги е гледала всички на специални прожекти за журналисти. Казваш, защо е голямата изненада третия филм за теб, който ще представиш днес, Виктор Франкенщайн? Защото Нью Йоркър бяха написали изключително лошо ревю за него. Нью Йоркър бяха казали, че Виктор Франкенщайн е един от така пропаданията на филмовите очаквания за този сезон. Аз не съм съгласен с тях. Смятам, че Виктор Франкенщайн е така много прилична, готическа, леко театрална на моменти
приказка. Най-големите му плюсове всъщност са Джеймс Макавой и Даниел Радклиф. Нека да кажа, че Даниел Радклиф отдавна не е момчето, което играе Хари Потър. Това е верно. Просто казвам, че вида му някак си не съответстваш. Да. Каста изненадва. Каста, между другото, искам да кажа, с филмовете на Шерлок, че трима от актьорите, които играят в Шерлок сериала, участват и в този филм. Ще видите великолепния Андрю Скот, който играе Мориарти. Тук с една от главните роли, прекрасен Андрю Скот е великолепен актьор. Всеки, който го подценява и не знае кой е, да се запознае внимателно, той е един от британците, които трябва да следите. Даниел Радклиф всъщност за мен е един изключително добър актьор. Аз много харесвам. Той е, като повечето британци, изключително прецизен в работата си, изключително различен в нещата, които прави. Нека да кажем, че Виктор Франкенщайн всъщност има за цел да разкаже предисторията на романа на Мери Шели. И за всички, които много хора го бъркат, нека да кажа, че Виктор Франкенщайн не е чудовището, това е доктора, който е изобратил чудовище. Да. Чудовището се казва Чудовище. То няма име. Чудовището се казва Чудовище. То няма име в историята. Всъщност се казва Виктор, той е учен. Той е учения, който е лудия учен, който всъщност си мисли, че може да създаде от нищо нещо, както се казва. Това е репликата от нищо нещо, отговаря на романа на Мери Шели за Франкенщайн. В крайна сметка, този филм хем разказва предисторията на създаването на едно чудовище и създаването на един от най-добрите готически романи за миналия век. И всъщност много се инспирира от него и има много препратки към него и много неща, които ти си прочел в романа или си гледал в някои от неговите адаптации. Франкенщайн е един от романите, които е една от историите, които според мен хората, много хората не са чели реално, но знаят много добре за какво се разказва. Или се гледали. Знаят, или си представят, че би могло да бъде. Какво си мислите да, за препоръчвам, хора, има чудовище? Точно така. Препоръчвам, има филмова адаптация от 30 някоя има година. Има прекрасен театрален спектакъл има на театрален... Дани Бойл от година. Джони Ли Милър, Беди Къмбърбач. Абсолютно да. Впечатляващ. Той разказва историята горе-долу едно към едно с романа. Тук всъщност историята е разказана от гледната точка на помощника на Виктор Франкенщайн. Това е Игор. Даниел Радклиф играе Игор. Mm-hmm. Гърбоватото, леко чудовищно същество, което той взима, за да му помага. И всъщност и доктор Франкенщайн, как от обикновен учен, който е все още студент по медицина, стига до мига, в който създава своето чудовище. Това разказва тази история. Както казах, тя е готическа приказка. Той е изключително комерциален филм. Той е филм, леко приказка, с така много интересни елементи, много красиви ефекти. В никакъв случай той няма за цел, няма претенция да бъде нещо друго, освен ентертеймент, освен забавен и освен готино намигане към готически приказки и на моменти изключително театрален, което той носи. Джеймс Макавой и Даниел Радклиф имат толкова готина химия и кореспонденция помежду си, че нещата, според мен, на тях винаги ще им се получават добре, независимо какво играят. Аз съм абсолютно, абсолютно мога да ги гледам във всичко, особено Джеймс Макавой. Абсолютно всичко, което играе, ще го гледам. Той е много различен, той е много различен от мига, в който дава интервюто и говори. През всичките персонажи, които играл, ти не можеш да видиш един с един персонаж, който си прилича при Джеймс Макавой. Това важи и за Даниел Радклиф. Не подценявайте Даниел Радклиф, той отдавна не е момчето, което трябваше да умре. Или което не умря. В смисъл в Хари Потър. Виктор Франкенщайн получава 3 звездички да, и само защото тука... е в една седмица с Младост. Ама същото ще я кажа, че Младост изяде ушите и на този филм. Просто не, в смисъл, Младост е киното, което очакваш да гледаш зимата, защото наближават Оскари, наближават Златни глобуси, наближава всякакви Critic Choice Awards и прочи награди, Screen Actors Awards и всякакви такива неща. Ти не можеш да очакваш, че Виктор Франкенщайн в Сърцето на морето ще се наредят, но Виктор Франкенщайн не е лош филм, напротив, той е изненадващо приятен. Съжалявам, Нью Йоркър, на мен много ми хареса, но ние рядко с тях сме на едно мнение. Много добре завърши. Да. Аз си мисля, че Младостта, само да ви кажа, наистина е задължително за гледане. За съжаление, не във всички кина го дава, така че проверете все пак. Смятам, че кината, които имат самочувствие и самоуважение, трябва да представят този филм на Сорентино. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.